Затова бих желала да покажете институцията ни не само като единствена по рода си, но и като необходимото място за хора с зависимости и проблеми. Да разбирам ли, че мога да контактувам с всички? Без никакви притеснения. Притеснения за вас или за тях? Не знам. Вие ги познавате. Все пак тук има и рисков фактор. Не бих казала, че ги познавам. Не ми и трябва. Има кой да се занимава с това. Аз гледам и оценявам финални резултати, след което ги възнаграждавам подобаващо. Но брилянтен дигитален поет като теб явно има нужда от предварителна мотивация, нали така, Антонио? Все още гледам на себе си като модерен журналист. Да, точно тази дума търсех. Имаш мястото, подкрепата и ресурсите. Кога можеш да започнеш? Вече сме започнали. Айде. Какво може да сме ви от полза? Желаете да запишете някой при нас? Някой роднина, приятел или безнадежден познат? Безнадежден познат. Добре. Колко е безнадежден? Сам ли е и как гарантирате, че отговаряте за него? Не. Какво? Как така да говоря за чуж човек? А какво желаете? Искам аз да се запиша. Вие? Сам да се запишете. Да. Сам. Не издържам вече навън и... Нали сте клиника? Не приемате ли доброволни пациенти? Да, да. Ние сме клиника за дигитално зависими. И... Да, разбира се. Искате да кажете, че сам съзнавате проблемите и зависимостите? Да, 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 да. Сам. Приял съм го, искам да потърся помощ. Добре. Трябва да изхвърлите. Всичко е изхвърлено. И те в теб няма момент. Днес настаняваме трима нови пациенти. Да. Къде е това вълнение? Единият е доброволец. Сериозно. Да не го е накарал някой? Надявам се, не. Роси каза да му обърнем специално внимание. А другите двама? Някакви две кифли. Родителите ги пращат. Да. Свършиха ти цветята ли? Излизаш или влизаш? Загубих си лопатката. Излизаш или влизаш? Кажи се веднага в станции. Това не беше нужно. Настанете двете момичета заедно. С новото багаж инфлуенсърката максимално бързо въвеждате в лечението. Другата е крехка. С нея по-леко на този етап. Важното е да станат приятелки. Баш се. А доброволеца? Не го, ще го настаним. Чакаме да гледа овен шит! Но айде поне малко да ни облегчите с чакането! Става ли? Разбира се. Тръгвай. Моля. И аз само пак да чуя тона. Каза да тръгваш.
тръгвай с тях. Няма страшно. Тук ще ти допадне. Мислях, че това е по-различна лудница. Кой ви накара да се запишете доброволно? Гледай напред. Не знам за какво ви е рецепционистка. Тук явно обичате да ви се повтаря. Няма въпрос. Защото не желая да бъда част от свят, в който всеки всичко мога да гледам и избирам. Като все едно е шибано, обедно меню в ресторант с картинки, описание и цена. Някакво ми е все тая за всичко вече. Нищо не ме трогва. Нищо не ме фокусира. За впечатляване да не говорим. Всеки ден очите и мозъкът ми шарят по какво ли не и накрая нищо. Никакви силни емоции или чувства. Какво знаеш за клиниката ни? Нищо. Знам, че има като опция. Опция за? Искам да си припомня какъв човек съм. Какво мога. Малко по-простичко да възприемам света. Кой от близките ти знае, че си тук за лечение? Нямам вече близки. Сигурен ли си, че нямаш? И аз не знам в какво съм сигурен вече. Мисли, че момчето наистина има нужда от лечение. Всички пациенти ли се отнасят така? Тук подхождаме индивидуално и изпращаме индивидуално. Достатъчно. Настанете го 101. Цветята, от кога сте хоби? Както съм тук. Преди това не ги забелязвам. Как стигна до това лечение? Лечението! Лечението? Всичко е наред, наред. Питам те, как стигна до тук? Мъж ме доведе. Съпругът. Той ме доведе до тук. И от какво беше зависен? Чатове, апове, профукани пари в различни апликации? Не ми изглеждаш на жена, която е откачила заради суета в социалните мрежи. Да. Чатове. Социални мрежи. Копеленцето гадно! Само това го интересуваше. Аз се грижах за него. А той само за шибания си. Кур! Той е мъжът ти и те е довел... Той ме доведе до тук. Той ме изхвърли тук в това изкривено, извратено място, за да не му преча. In the moonlight came through the window and I fell asleep. Лекси! Време! Качвай се! I was
I felt knocked cause I loved you. I was shocked. I felt knocked. Прекрасно звучиш, но ми липсва чувство и емоция. Утре ще те гледат над 700 000 човека. Те не са истински. Няма да говориш глупости. Искам да ги видя. Готова съм вече. Кога ще ги видя? По-важно е, че те искат да видят теб. Да чуят теб. Да гледат твоя лайф. Със всеки ден стават все повече и повече. Ти си един... Да, знам, знам, знам. Единствена порода ми, малка, сладка и неповторима. Къде отиваш? Не сме приключили. Искам да видя майка ми. Когато тя иска да те види, ще разбереш. След урока ще я видиш. Айде. Къде ли ги сложиш сега тия шибани дрехи? Уж елитна клиника, дори нямат адекватен гардероб. Това... ще го ползваш ли? И за какво те набутаха вашето в тая клиника? Това не е клиника. Психиатрия. Ау, ма тя можела да говори, че е информирана. Та, мама и тате, за какво те набутаха в тази психиатрия? Вече имам само баща. Милата. И деди какво? Видял, че на сладката му кифличка пишат какви ли не чичковци под секси снимчиците ли? Или пък простики налично? Аз нямам отношение към такива неща. Да, окей. Аз имам над 800K в Инстаграм и над 69K в ТикТок. И да не казвам, че са ми предлагали около 10K за секс. Ти явно наистина имаш нужда от лечение. Моля? Тук ще преоткриете колко си поклон и красив може да бъде светът без тях. Нашият екип от професионалисти ще се погрижи индивидуално за всеки един от вас. Добре дошли и приятно лечение. Следвайте ме. Съотношение 7 към 1000, генериране на софтуерен ключ ID00XX00, БНР пусна за заразяване на главния сектор заразен, генериране на ключ, ключ не е наличен. Ключ не е наличен. Копалето и днес няма да успее. Трябва да сменим подхода. Айзак ми! Недей! Много ще се стресне. Не ми се видя притеснителен. Точно в това е проблема. Контролира се добре. Обозряне. Смяташ, че търси ли нещо? И да не търси, ще намери. Скоро ще се излекувам. Време е да блеснеш. Помниш ли всички пациенти, които са били тук? Разбира се, че помня. Това съм най-добър. Преди няколко месеца тук постъпва малко момиче. На 15 години. Казва се Воберта.
Какво стана с нея? Няма такова момиче. Но пък има и други малки момичета тук. На вечера имаше едно, видя ли? А има и дори още една по-малка. Излекуваха я. Всичко се върна обратно в нули. Единици, единици в нули. Контрола от идел. Всички системи бяха възстановени. Кога стана това? Кога я пуснаха? Мадър, какво ти е? Тук ли стана такъв? Аз? Мен? Тук ме харесват такъв. Използват го. Как го използват? Не си ли тук се излекуваш? Емо, господин Антонио иска да разговаря с теб. А на теб какво ти е? Питам аз как съм. Ек си към да пее, вече. Питава кога ще види публика. Нима. Глупово малко момиче. Вместо да се радва, че няма да лепне някой вирус или да й се спукат тъпанчетата от шумове и викове. Странно. Тя не е виждала жива публика. Няма достъп до интернет. Някой е показал нещо. Майка й хубаво ще й покаже. Ще я постави на мястото й. Искам да я видя как реве малката Лило. Ти била ли на концерт някога? Чувала съм, че била много вълнуваща. Не, никога. Овце и говеда седят и крещят срещу някой, дето им вика на тях. Що за мамущина? Пролета пееше, обвита в красотата. Листата в цвят зелен, като тревата. Аз спокойна бях отвътре. Въобще не исках да е утре. Звучи прекрасно. Много добра работа. Благодарим. А картините стават все по-мистични и детайлни. А кога ще започнете с скулптурите? Веднага след концерта утре вечер. Очакваме да поставя нов рекорд за да лайвстрим почитатели. Не ми се занимава с скулптури. Искам да видя очите и реакциите на феновете ми. Чух, че имаш такива капризи. Няма да стане. Такова нещо като публика на живо няма. Няма и да има. Има! Виждала съм! Не, няма! Вече няма! Преди да се родиш, хората си позволяваха да се събират на тълпи и групи и виж до какво доведе това. Пандемия, чума, геноцид. Геноцид ли? Ами да, геноцид е когато част от населението. Знам какво е геноцид, чела съм. Но не вярвам изкуството да се свежда само до екранчета, профили и палци нагоре-надолу. От това поведение ще пострадаш и ти! Не вярвала! Не вярвала! Ние не сме тук за вяра и надежди! Дай да се връщаме по местата ни. Не, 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 чакай! Може още ти да ишиме. Тук сме да вървим с еволюцията ръка за ръка. Даже и пред нея! Трябва да си благодарна, че цял свят гледа теб, а не обратното! Няма да се повтори. Тя е умно и добро момиче. Да, така е. Явно липсва дисциплината.
Погрижи се, за да не се намесвам аз. Утре ни чака паметна вечер. Ще стримваме на 4 континента. Искам всичко да бъде безкомпромисно. Животът ми с песни е изпълнен, но с на мама любовта не е запълнен. Тя само казва, о, колко прекрасни са картините ти. Да, детето ти може в изкуството да процъфти, но замисляла ли си се дали не се нуждае от любовта ти? Здравей. Не те очаквах толкова скоро. Ай, такова лечение беше приемливо. А, ще и мине. Само малко да подиша чист въздух. Нали? Чувам, че си по-добре. Всичко ще е навед. Благодаря ти. Защо си тук? Не се вписваш. И ти. Баща ми. Той реши, че съм като всички други мои приятели и връстници. Че нямам амбиции и мечти и че приемам всичко за даденост. О, такава ли си? Не. Не. Не мога да бъда. Не ти обръщал достатъчно внимание, за да разбере. Не. Не ми е. Майка ми, тя беше до мен, разбираше ме, знаеше коя съм и за какво мечтая. Не се страхувай. Не си сама. Ами ти, какво те накара да дойдеш тук? Не усещам да са ти го наложили. Не са, да. Сам реших. Защо? Какво те накара? Защото Хари не желая да бъде част от свят, който всеки и всичко било като шибадна обедно меню на ресторант. Нямате място тук. Но след като така мило и сладко си говорите, утре ще имате възможността цял ден да го правите. Прибирайте се. Един по един. Цял ден ще имате възможността си говорите, обикаляте и търсите. Какво да търсим? Ваня си е загубил лопатката. Най-накрая. Твой са. Чухте я.
Добавя ли си? Да. С мъжът ми се запознахме в парк. Беше едно красиво лято. Нарекохме го паркът на любовта. Песента се сгодихме, а през лятото се оженихме. После дойде зимата, а паркът бе все така красив. И после те пратиш си можеш лопатката тук ли? Ти не знаеш какво обича. Никой с вами не знае! Остави ме! Дай си лопатката! Искам си лопатката! Прибира се в стаята! Милата! Няма смисъл. Не, не! Прибира се в стаята! Не искам да стана като мен. Няма. Обещавам ти. Искам пак да видя. Виж го. Тази вечер собственичката на клиниката иска да те види. Съветвам те да си свиеш малко крилцата и ако си послушно момиче, ще имаш приятен престой тук. Аз съм най-доброто момиче. Ами тогава очакваме най-доброто от теб. Ако ли не, ще си чатиш сама със стената много-много дълго време. За какво точно те ползват? Защо си им толкова важен? Важен? Доста важен. За какво? Да ти си невменяем. Какво прави за тях? Ползват уменията ти. Как ги ползват? Помагаш ли им с нещо? С бъдещето. Пишем го всеки ден. Приключихте ли вече? Приятелче! Ела, сядай до мен. Да, приключихме. Намери ли лопатката? Имам нещо за теб. Ще те вдъхнови още повече. Вземи. Лъскаво е. Какво направиха с Роберта? Да обърнем ли легласа на обратно, искаш ли? Жива ли? Поне това ми кажи! Дай, опитай се да освободиш, хайде! Заболявайте? Да. Боли ме. Боли ме, че загубих малката си сестричка и не мога да я открия. Жива е. Пратиха я на другото място. Къде? Емо. Трябва да се махнем от тук. Знам откъде може да избягаме. Аз не мога. Няма как.
На така. Няма да позволя никой да ме заплашва. С какво са те заплашили? Спри, моля те. Разкарай се! С Богом. Искам да говорим. Точно сега няма да говорим. Да не би да приключи с статията. Какъв е подборът на пациентите? Защото никой от тях няма реална представа за лечението тук. Тази вечер дъщеря ми пише история. Но ти явно не си дошъл за това. Роси ще ти отговори подробно на всички въпроси. Не се тревожи. Ще ти разкажа всичко подробно. Остава 30 минути до лайф. Хайде. Очаква. Къде е другият? Къде е шибаното копеленц? Здравей, красавецо. Прибирай се веднага в стаята. Или какво? Ще ме напляскаш ли? Къде са другите? 5 минути до лайф. Хари и Мария бягат. Как така бягат? Емо и малката курва, къде са? Не знам. Кирил и Константин ги търсят. Стрима на 700 000 човека. Да почвам. Почвай! С удоволствие. I waited at the diner. You came with the designer and told me she's the love of your life. I put the fake smile on. I felt the fire's gone. You were the perfect pair. He called my name. He played a game. Laughed at his face. Батман е тук! Хари!
Емо, ще се водя за теб. Вие сте изроди, бе. Не. Не събираме изроди. От най-креативните и способните. Сега стана ли ти ясно от какво да акцентираш за нашата прекрасна клиника? Ясно. Колко ти е ясно, Антонио? Кристално. Това вече е добре свършена работа. Заслужи си всеки един кредит. С красивото изкуство на дъщеря ми достигнахме до над 1 милион акаунта. Ти имаш още 800 хиляди. С апликацията на Емо ще надминем 2 милиона уникални потребителски акаунта. С теб ще си говорим друг път. Роси, твой са. Айде сега да видим колко добро момиче си. Старт.